Вижте го колко е сладко! Ой! Това беше много сладко! Hi. Thank you. Окей. Вътре сме чат. Welcome to Brixton, I'm in a party with Barbies and Julius. Тук мога ли да седна за малко, без да си поръчвам храна? Така да се вижда коледната магия. Чат, усещате ли коледата? Усещате ли коледната магия? Извикай Уво. Мисля, че го направя на публично. Аз се среща със себе си. Как си? Как я караш? Добре съм. Ти как я караш? Става. Самотна ли си? Не. Не лъжи. Плачеш вечер. Добре, да права си. Слагам с каишката на врата да не ми открадна телефона. Така. Да. Искате ли да отидем на ето това? Нищо не правят тия бутони, всичко е скам. Уейт, трябва да се направя outfit чека тук. Бързо, чат, бързо, преди да са нахванали! Outfit check! Някаква странна стая сме. И някакъв говори. Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Нищо не виждам. Помощ! Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Не знам къде съм. Чат? Абе, това е вода, бе! Вой, обувките ми как светят? What? Ако падна ще е много яко. Я, колко е дълбоко? Дълбоко си? Не. Повече няма правя така. Така. What the fuck? Не виждам абсолютно нищо пред мене. Чат. Обичам Трайвис Скот. Ай, мама и тати също. Сега ще намерим блъскащи колички. Аз съм много надъхан за блъскащи колички. Отивам да блъскам деца. Това съм аз, между другото, като не се избръсна. Ето ги! Yes! Let's go! Are you ready? Се носи на дискотеката в Созопол. Тук има жетон, тук няма. За повече фокуси ме последвайте. Тези малки деца ще бъдат разгромени, чат. Просто ще бъдат разгромени. Ета, нашето бебче. Yes, sir! Let's kick it! Оп! Let's go! Опа! Чат, добре ли сте? Всичко е наред? Опа!
О! Шапката ми! О! О! Май някой има мраз. Добре. Добре. Краката му заболяха. Това беше много брутално. 7 паунда. Ухарчих се. Чакам да се спусна. Май няма да се спусна. When grandma jumps out of her seat, you might just jump out of your skin. Това е тази пантера, бе, брат. Ленги, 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 ленги. Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Ooh. Ами, thank you. Чао, това ще бъде...